И ко става хора, аз съм Пешо БГ и както виждате днес ще снимам на Терария. Да. Днеска бях на тренировка по футбол и днеска много съм изтощен. Краката ми не могат да ме държат. Съжалявам. И да, както виждате в сервера, имам едно подобрение. Така, виждате тези балончета. Тези машини правят точно тези балончета. О, еднорог. И ето го. Не знам кой е еднорог, ама искам да го хвана. Защото той сам си дойде и напада. Да, ято едно какво даде. Да. И хора, имам какво? Jetpack. Ракетна раница и станах 69 дефенс заради този медальон. И да, както показах и тези уродия, ще питам един мой приятел как да ги направя. What? Окей. Ау. Да. И новото нещо ще ви го покажа след малко. И какво е това? Телепорката! Ето, от тук си взех джетпака, телепорт и да. Тук имам още селени. Както ви казах, аренката ще се довърши и направих нови две неща. Първото е слайм спаун. Това нещо спаунва слаймови и аз постоянно така се ги убивам. Ето ги другите селени. Тук си направих нещо като малка къщичка. Ето и втората писта за скелети. И както ви казах, ще довършвам арената. И ето арената. Малко е малка, ама каквото такова. И тук направих нещо като малка базичка. Защото съм решил целият ми свят е в постройки. Ето, ако не сте виждали тези брадвички, ето ги. Скеления меч ми го подариха. Ако чувате, има няколко титулай. Ако може да спре. И да. Между другото, като летите с джетпака, сте много по-бързи, отколкото с крилата. Не че крилата са зле, просто е по-яко с джетпак. Виж само как гори. И друго, какво мога да кажа? Някъде да съм експорвал. И почти всичко сте виждали. Между другото, исках да ви покажа на нещо. Имам доста много работки за правене. Сега ще ви ги покажа. Така, тези блокчета, тези работи. Пияно мисля да се направя стъклена врата. Ще се направя някъде към океана някаква къщичка. И да, тук бар беше. И ето тук имам нещо ново. Това е кристал билет. Да.
Още какво е? Виж колко много неща. Така, хора, имам зеления материал, с който мога да се направя или тази клипка, или тази. Не трябва такива силни сърца, които се получават доста рядко при скелите. И броните. Тези брони. Ето и бронята от зелен материал с сини сърца. И ето я само от зелен материал. И ето, друго не съм отключил нищо. Тук отключих за как беше? За хелоинската. Да, посях си много тикви, но са сега тук на спаунса. И мисля, да отивам към морето да строя къщичка. В принцип съм искал целият ми свят е в работи, или в постройки. И не знам дали ще продължавам влоговете, но може. Не казвам, че... Значи, трябва да запълваме, приятели. Ако ще правя нов клип, ще го кажа по другия клип, когато ще правя на Bowmaster играта. Да ви покажа какво представлява, сигурно повечето я играли. Но все пак. Каквото изтрия факлите. Така. И то целият терен мога да го махна. Се помъча. И това слаймчета се маха. И да започваме. Да, виждате, събирам доста пясък. Тъй, че тук ще го изравня. Така. С дърт. Или такъв дърт. И да, както казах, мога да правя клипове на Bowmaster. Ако не знаете как изглежда, аз ще я покажа в края на клипа. Между другото снимам 8 минути и 21 секунди. Да, хора. Почвам. И може къщата да я направим в другия епизод. Или ще снимам сам. Тук тази къщичка ще използвам за някои работи. Например за рибарски. Ако получа нещо. Мисля към 14 минути да спирам клипа, защото не ми дава повече от 15. И да, ето го за това. Сега време е да се направим така работна маса. Да се направим врата. Бързам сега, нали? Съжалявам. Ако можеш ли да се слага с нея? Да видим. О, може. Яко. Той съжалявам, че направих така грозотия, ама просто бързам. И аз ще ги щупа, имам чук.
Ако питате коя е тази терария, сигурно, които ме гледат, нали, от училище, сигурно знаят, това е хака терария. Може да си го изтеглите от Aptoide. Aptoide се тегли от Google. Само да ви кажа, защото някой може да попита къде се тегли Aptoide. Както казах, от Google. И да. Между другото, той ще го чупа. Ще го наместя за търква. И това мислята е епизода. Но ще добавим някакви неща. Това беше всичко от мен. Аз беше БГ. Абонирайте се, харесайте канала. Съжалявам, че беше толкова малък клипа. И както казах, абонирайте се, харесайте клипа. Ще направя и други поредици на терария. Не забравяйте да пишете отдолу в коментарите. И това беше всичко от мен. Бай-бай!